Забавлявам се с удоволствие. Нека да видим как. Ето, само след малко делфините трябва да върнат на треньорите си тези обръчи, а ние помагаме. Помагаме. Силно и помагаме. Браво! Още веднъж силно се аплодираме и разбира се заслужено ни аплодираме и имитираме с удоволствие нас, хората, нашето движение. Да видим как. Как имитират, нямат си ръце. Импровизират, имитират изпълнителите си. Силно ги аплодираме, силно ги аплодираме. Айде да видим сега. Бимбо, бимбо, айде ръцете. И сега Дори и Йоана. Отличен. Много ще има обръчи. Много са изобретателни. Много са креативни. Това, което ще видим е доста по-различно, забавно, симпатично, баланси. Айде, разбираме, помагаме, тревогни сте, много мъжките, нико, дамите, покана и за дамите, Йоанчето и Дори. Браво, браво, браво. Сега, обърнете внимание, гледаме този делфин. Йоана, защо? Един делфин, две капки на Йоана. Помагици, битко, кавалерства и сега. Пас! Айде силно ръцете за Дори и за Йоана, най-вече. И за всички перфектни са. Така. Обърнете внимание на ето тази кула и стълба на сцената. Горе ще бъде след малко треньорът на делфините с риба в ръка. Някой трябва да скочи прецизно и да пази треньора си на риби. Флипа! Силния поизрек, бебето, който все още е малко, ученко. Справи се отлично. Сега искам всички залата да внимават. Всички заедно смели от вас и големи, смели и големи, даваме шанс. Уникален за някой от вас да дойде при нас, да не асистира, да се запознават тези делфини. Айде да вдигаме сега лицето високо, айде да виждаме се на втория да заповядаме.